Мога да дам от моите пари ето за една помпа, която струва 5000 лева. Мога и той да давам, вик. 20 души добиха кораж да излязат в центъра на селото и ясно да кажат на новия наместник, че не го искат. Понеже 3 мандата той участва като кмет тук в нашето село, той веднъж не е събрал населението на село Бреница, сам решава, сам краде, сам мъкне от тук. Против, какво да кажа, против. Всичко има при него. Каквото кажете, лошо всичко има. Добро няма. Хората обвиняват досегашния кмет, че е придобил с далавери собствеността на блокчето в центъра на селото и е разсипал детската градина. Наджи Юмер отрича обвиненията, но признава, че е длъжник на съселяните си. Няма, пари няма, общината не са. Наистина така, през последните 4 години нищо не можем да направим за селото. Това е. Сега да приказа, че съм подкупил ГЕРБ, че съм подкупил Трудното и се простити. Новоизбраният кмет на община Тутракан, доктор Димитър Стефанов, смята, че протестът се подклажда от загубилите изборите партии, а за назначаването на Юмер има своите основания. Досегашният кмет 2 пъти поред е печелил изборите самостоятелно, което показва, че населението му е гласувало доверие. Единственото нещо, от което съм се водил, е неговия опит и неговия професионализъм. Всички кметски наместници в община Тутракан ще бъдат назначени с изпитателен срок за 1 година. За BTV новините от Силистра, Любомир Добрев.